Както ми се иска. Давай. Да, точно за това. Да, да. Да. Защо да се въздържаме? Да го направим. Хайде. Нали? Да. Давай. Готов ли си? Колко са нежни устните ти. Винаги съм го знаел. Какви гърди. Гастон, да изпием по едно кафе. Не ставай нахален! Не ставай нахален! Изживявам интимен момент, не виждаш ли? Да, но... С кого? С кого? С кого? С кого? С мен самия! Помисли си добре, защото издателството ще бъде твое, ако поискаш. И заедно можем да го издигнем до върховете. Ти ще ръководиш цялото списание. Не, не. Докато го ръководеше, всичко беше наред. Наталия. Не, не, помисли си малко. Нямам какво да мисля. Говориш пълни глупости. Нямам какво да мисля. Да, но помниш ли, когато го ръководеше? Ще ти дам по-голям кабинет. Не желая да ми даваш нищо. Искам да разбереш, че повече нямам работа в това издателство. Край. Всичко е приключено. Това е последната възможност да размислиш. Не. Помисли си къде другаде ще намериш такава работа в едно успешно списание. Наталия, до вечера заминавам. Заминавам в полунощ. Разбираш ли? Заминавам. Край. Заминаваш в полунощ? Да, заминавам. Няма да ме има повече. Край. Заминаваш в часа на затъмнението. Привет! Не. Всичко това ли ще вземем? Не, не. Не. Да, да. Как ще вземем всичко това? Всичко това. Не започвай. Не. Не желая да се притеснявам. Имам нужда от всичко. Това е само малка част. Не може. Всичко е горе. Трябва да ми помогнеш да го свалим, скъпи. Има и още? Да. Това ми е подарък от Лало. Не мога да го оставя. А това беше на сестра ми. И много го обичам. На сестра ти? Да. А този юрган ми го изпрати мама. Добре. И така, колеги, повикахме ви тук с колегата Гастон Зак, за да приветствате новото ръководство на издателство High Five, което работи с писание Дон. Ние сме въпросното ново ръководство, така че ви позволявам да ни аплодирате, ако желаете. Благодаря. Също така, колеги, ви каня да го отпразнуваме до вечера в Бек Алей за сметка на издателството. Хубаво. Това вече е нещо. Да. Само че ще има някои промени, естествено. След като с колегата Гастон Зак проучихме щателно международните методи на управление, лидерство, маркетинг и протокол, познавайки също така и работата в една приятна и интересна обстановка, решихме да приложим един френски метод, който засяга важността на хигиенизацията в предприятията, на стерилизацията, на унищожаването на лошите миризми, на използването на инструменти за... Почистване. Така, това ще бъде първата мярка. Втората мярка е едно китайско нововъведение, което се състои в това да се регистрирате с баркод на влизане и на излизане. Много добре. На време. На време. 10 секунди закъснение. Не. 10 секунди. Уволнен си. После ще говорим. Колумбийският ротационен метод предпазва от скука и ви позволява да заемете мястото на другите, за да видите как работят те. Да, знам. Уволнена ли съм? Да. Смърт за Маркс. Да живее капитализмът. Нати го написа. Соледат. Миличка моя, на теб ще ти намеря нова работа. Имаше едно мазолче. Готово. Остава съвсем малко. Не на преразпределението на благата. Патрисио, скъпи мой, имайки предвид върховете и спадовете ти в издателството,
С Гастон решихме да използваме твоите познания за други цели. Издателство Хай-Файв, третият етаж. Направи ми кафе. Да. Препечени филийки, смени завивките на леглото. Да. И ремонтирай стаята в дъното. Още нещо. И заведи кучето на фризьор, моля те. Да. Не се оплаквайте, имате работа. И така, Хулио, последна, но не най-маловажна. Имайки предвид връзката ти с любимия ми баща, Сагире, на теб ще възложа една много важна работа. Да живее империализмът и евтината работна ръка. Много добре, Хулия, както винаги сръчна. Разпределихме новите задачи. Това са вашите задачи. За моето място ще поговорим после, ако искате. Не, няма да е необходимо, миличък. Извини ме. Ти ли ще му кажеш за... Ти ли? Да, благодаря, благодаря. Уволнен си. Е, това беше всичко за днес. Да, аплодисменти, аплодисменти. Да. Готово. Тръгваме ли? А, пишеш писмо на Лола. Да, не знам какво точно да й напиша. Не знаеш, да те оставя ли сама? Не. Не? Не, не ме оставяй сама. Не ме бива много за тези работи. Тя знаеше, че все някога ще замина с теб, но не и по този начин. Оставаме сама в много важен момент. Няма да се сбогуваме, разбираш ли? Няма да я прегърна за довиждане, няма да й кажа нищо. Да, но всички моменти са важни. Трябва да й напиша нещо, не знам. Не мога да постъпя така, не мога. Привет. Ето, сякаш е повик. Е, аз ще тръгвам, ще ви оставя сами. Добре. Добре. Желая ви всичко хубаво. Аз също ти желая всичко хубаво. Веднага идвам. Добре. Изчакай ме в каравана. Да, да. Но защо трябва да бъде така? Защо трябваше да се сбогувате така? Той е мъжът. Мъжът на живота ми. Твой учител, твой дългогодишен шеф. Защо се сбогувахте така студено, Лола? Ще се сбогувам както мога и както искам. Да прави каквото си иска, както винаги прави. Той прави каквото си иска, аз също ще правя каквото си искам. И не ме интересува. Интересува ме това, че заминаваш ти. Той не ме интересува. Всъщност, опитах се да ти напиша писмо и сега ще ти го дам. В него се съдържат всички неща, които не желаях да ти кажа лично, защото не знам как да се сбогувам. Наистина не знам. От една страна съм щастлива, по-щастлива от всякога, изживявайки невероятни неща, но от друга страна се разделям с теб, с Лола. Не желая да те оставя сама в такъв момент, но чувствам, че трябва да поема по пътя си. Да, така е. Аз избрах това. Искам да стана отново онзи, който бях. Изборът си е мой и аз съм доволен, защото това не е реално. След малко ще се събудя в леглото си и ще си бъда пак аз. Да. Ние сме големи хора, Грейс. Да. Ти заслужаваш да бъдеш щастлива, да живееш, да изживееш живота си. През цялото време беше до мен сякаш си ми майка. Ти си моят учител. Не, Агире. Е, аз също взех решение сама. Никой не ме е принуждавал. Не. Останах с теб, защото исках. И това придаде смисъл на живота ми. Чудесно. Така че не съжалявам за нищо. И сега, понеже не желая да се разкаивам, трябва да погледна на другата страна. Да заминеш. Да, да замина. Не бива да виждам Лало. Реших, че не желая да го виждам. Искам да гледам теб завинаги. Уважавам решението ти да станеш Лало. Това е добре. Ще се чуваме по телефона, но... Да, Грейс, да, да. Но аз бях по-щастлива с Лола, отколкото с Лало. И не желая да го видя пак, наистина. Ако трябва да избирам... Няма ли да поискаш да ме видиш отново? Не. Няма ли да искаш да ме видиш? Да, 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 да. Добре. Да. Добре. Добре. Помисли си, че ако това не се беше случило, днес нямаше да заминаваш с Агире. За всичко е виновна магията, нали? Така е. Вярно е. Вярно е. Ще ти се обадя след 5 минути. Ти върви спокойно. Да, ще се чуем. Освен това имаме всичко в караваната. Видя ли я? Прекрасна е. Е? Искам да се снимаме, защото...
Хайде. Носиш ли фотоапарат? Да. Сбогувам се както мога. Да видим. Е, добре. Върви, Грейс. Не желая това Сагире да остава така. Моля те да се сбогувате по друг начин. Отивам да го потърся. Отивам да го потърся. Да ти го повторя ли? Уволнен си! Вратата е там. Махай се. Веднага, веднага. За нас беше удоволствие, мили човек. Благодаря ти. Благодаря, аплодисменти, защото той все пак вършеше нещичко. Не. Ако Николас си отиде, и аз си отивам. Колко романтично. Вратата е там. Чудесно. Не, момент, момент. Аз също си отивам. Точно така. Няма да търпя баркот на шията си. Солидат? И аз няма да търпя баркот на шията си, нито глупостите, които приказвате. Така че ако не се видим пак, довиждане, приятна вечер. Всичко хубаво. Върви си, върви си, върви си за отрепки. Вратата е там. Знаеш я къде е. Благодаря ти за всичко. За нищо. Чудесно, защото така ще спестим от бисквити, от кафе, от филики. Ще спестим. Да. Чудесно. Защо не си потърсите друг счетоводител от садници? Излез през вратата, хайде. Ето я там. Червеи. Такава е страната ни. Такава е страната ни днес. Защото никой не иска да работи. Никой не е отворен за диалог. Ти се опитваш да им кажеш нещо, а те ще ти извадят очите, разбираш ли? Не им харесва еволюцията, не им харесва глобализацията. Това са неща, които проучваме. Да, ние сме сериозни. Какви изостанали хора, за Бога? За какви се мислят? Да, Наталия, исках да знам дали намери папките ми. Фака, здравей, как си? Добре, аз също благодаря. Не съм ги намерила. Так му подреждах, за да видя дали няма да ги открия. Не ги намирам. Добре, защото обърнах цялата къща. Щом ги намериш, ми ги изпрати. Не, и знаеш ли защо? Защото нямам хора на разположение. В момента съм... Може ли малко по-бавно? Благодаря ти. Честно казано, тук е голяма лудница. Съвещание след съвещание. Ще мога, ще намеря начин да ти ги дам, но сега не мога. Тези папки са много важни, Наталия. Искаш ли да дойда, да си ги потърся аз? Не. Не е необходимо. Не е за вярване. Случайно да са две червени папки, Факундо? Вътре има документи? Това са твоите папки. Можеш ли да повярваш, че току-що ги намерих? Добре, идвам веднага. Не. Какво ще кажеш в бара след 3 часа? Наталия, трябва да бъда на пристанището поне 1 час по-рано. Добре, ще взема под внимание, че се държа добре и след 2 часа ще бъда там. Наталия! За Бога, какво желание имам да я убия? Не ми казвай, че и тя идва с нас. Не защото... Да. Агире? Да. Как щяхме да се разделим, така? Желая ви всичко най-хубаво. Забавлявайте се. Желая ви късмет. Радвам се, че се запознах с теб. Да, Гире. Чудесно е да познаваш Лола Падилия. Да. Всичко беше хубаво. Много хубаво. Истината е, че не ме интересува какво се случи. Животът е друго нещо. Да, това са решения, залози, рискове. Да. Така е. Важното е да вършим онова, което умеем най-добре. Ние заминаваме на пътешествие. И ще бъдете... Да. Ще бъдем щастливи. Ще изживеем това приключение. Ще живеете истински живот, Агире. Да. Ще дойдеш ли някой път? Да. Разбира се. Но не скоро. Не, скоро не. Ако не, ние ще дойдем да те потърсим, за да видим какви ги вършиш. Да, добре. Хубаво. Тръгвате ли? Да. Вървете, защото скоро ще е тъмно за шофиране. Какви авантюристи, Боже. Всичко ли взехме? Взимаш една принцеса? Да, взехме всичко. Да вървим. Добре.
Колко много ни даде. Колко много ни даде. Да. И то за толкова кратко време. Ако видя Лало, какво да му кажа, Агире? Ами, кажи му, че много го обичам, но да си стои там, където е. Ако искаш, изпрати му понички от мое име, защото теб те обичам два пъти повече. Лало, лека по лека, се завръщаше към стария си живот. Без мен, без работа и без Факундо. Не му оставаше друго, освен пак да стане себе си. Здравей, Факундо. Исках само да те помоля нещо. Какво има, Лола? Здрасти. Исках да те питам, дали е възможно да се сбогуваме за минута? Не мога, до вечера заминавам. А, да. В часа на затъмнението, нали? Да, точно така. Същия час, който ти избра за да станеш Лало, аз избрах за да избягам от цялата тази гадост, която ме съсипва. Не издържам повече. Да. Просто бях обещала на Мели да й направя един подарък. Не, Лола, не мога. Излизам. Трябва да потърся едни документи. Но ще се прибереш до вас преди да заминеш, нали? Ако ме няма, остави подаръка пред вратата. Аз ще го предам. Добре. Хубаво. Правя го само заради Мели. Чудесно. До скоро. Да. Ще отида да купя подаръка и ще мина да го видя. Да. Благодаря. Внимание, приятели! Ако обичате, внимание! Бих искал да ви приветствам отново с добре дошли. Много съм горд с екипа, който сформирах. И така... Карменсита? Не, Карменсита, ти отиди там, а Хосе да дойде тук, да. Каква риска, Хосе? Аплодисменти за риската на Хосе. Е, вече знаете какво трябва да правите. Говорихме за това. Исках само да ви кажа, че ако имате някакво съмнение или безпокойство, можете да ми позвоните на вътрешния телефон. Ще бъда заседателната зала. А сега, на работа. Хайде! На работа. Ще го платя с трите песа, с които ми останаха. Аз ще ти дам. Животът е като шахматна дъска. А пешката е най-маловажната фигура. На внимание!
Защото с добре преместена пешка можеш да направиш шах и мат. Вие сте зле преместени пешки. Зле преместени ли каза? Да. Зле преместени? Зле преместени, да. Аз реших, че идват да ни назначи отново. Фако! Приятели. Слава богу, че си тръгна, Фако. Иначе щяха да те изхвърлят, както всички нас. Как така? Изхвърлиха ни, да. Всъщност напуснахме. Не, мен ме изхвърлиха. Наталия? Да. Да. Изхвърли ви? Да. Да, не знаем какво да правим. Съсипани сме. Защо да сте съсипани? Ами така, какво ще правим? Не знам, измислете някакъв вариант. Защо ви уволни? Какво ви каза? Вън. Ти ли ги изхвърли? Сами се изхвърлиха. Полека! От качалка. Да, доста е неуравновесена. Да, доста е неуравновесена. Но все нещо можете да сторите, успокойте се. Какво да направим? Не знам, да. Измислете нещо. Нуждаем се от надежда, нуждаем се от бъдеще. Да, да. Нуждаем се от... Аз се нуждая от малко информация, защото един мой приятел работи в банка и... Николас, по-кротко, по-кротко. Аз мога да стана стриптизорка, тялото ми си губива. Идеята ми допада. Не сте ли мислили нещо свързано с писанието? Например, какво? Само, че парата не ми стоят много добре, а бикините ме стягат. Веднъж пробвах и дни. Патрисио! Говорим за списанието. Да, за списанието. Какво прави? Е? Нищо ли няма да измислите? Какво, например? Ти си отиде. Лола Ягире също. Какво да измислим? Имате опит. Ново списание ли да направим? Създайте ново списание. Години наред работите в издателството. Дона, Дона! Тъй като Дон вече няма да съществува, затова ще създадем Дона и ще бъде по-феминистко. За жените е чудесна идея, страхотно, страхотно! Но ще го ръководиш ти. Това е чудесно! Ще го ръководиш ти! Ще се справите и сами. Да, но имаме нужда... Някой да ни ръководи. И този някой си ти. Не можете ли сами? Моля те, Фако. Хайде, Фако. Моля те. Факундо! Факундо! Моля те! И докато Факундо все повече се отдалечаваше, Лола щеше да получи изненадата на живота си. Изненада, която щеше да промени и да предопредели завинаги хода на тази история. Нощта на затъмнението, влюбените трябва да бъдат заедно. Затъмнението наближава. Големият финал. Това е краят. На Лало. Човекът, когато най-много обичам, или на Лола, ще реши съдбата си. Гледахте епизод от серийния филм «Ла Лола», представен от Диема Вижън. Ролите озвучиха артистите Даниела Йорданова, Христина Ибришимова, Ани Василева, Николай Николов, Здравко Методиев, Христо Узунов. Преводач Моника Константинова. Тон режисьор Димитър Кукушев. Режисьор на дублажа Димитър Кръстев.